Добро дойдохте в още една епизода на Боян Спасовски, денски герой на Мъца Геймер или MCG на сериал Hunger Games. Секо. Добро ядем в център. Не вземав на нищо. Добро. Да видим овде някъде дали има чест. Тук имаше. Но нямаш потреба от той. Бидеки кене. Убия ти чуда. Да. Ето горе има един чест. А оде се мене Анде. Добро, оди ми да го вземеме. Уф, кец бе. Кец, добро, двойка. Три, шестка мисленка. Добро. Видиме. Долу няма нищо. Добро, ова е значи добра мапа. Малко опасно микрофон. По... Мисленки. Освоим нещо. Барем в управите 3 да видим, овде имаше един чест, но далеки можем да стигнем до там всяко. Добро. Еве столнекс имаме, то е най-доброто. А има и вуден сворд. Добро. Няма везе, айде сворд ги окористиме. Еве 3-4. Добро. Значи пишете дали го сакате овој сериал. Овде. Чес имам. Идат тим. Оу, what the fuck. Добро, да видиме. Нема ги си отидува. Добро, поркоп. Взелваме, там има един чест, но може би е отворен, а може би не, откай знам. Не, отворен е. И добро. Too many items, ще го имам. Добро, овде има едни по-добри items. Работи по-добри има. Добро, буцот е добър и легенцот. Да видим в потрага. Сега сме в потрага по нов чест. Нов чес. Добро. Бърм да найдем някой по-добър вепън. Stonesword нека. Добро, чест има. Оф, там има един човек. Еве друг чест. Не, няма нищо. Shift. Добро, да ядеме сега. Яди. Добро. Да видиме, да се нахраниме. Само да не и дойде от овдека. Добро. Тук мисля, ако има един час. Лак. Що е ове, бати лаго? Добро, лак. Дебре! Добро, нищо. Ала! Лак, да видим. Лак, значи не трябва да се удряме в някоя до тази коцка. Оф. Да видим Stonesword, добър випън. Добро. И честплейт добивме. Добро. Се ми по-бавил сварт. Той ще не е потроши. Добро. Да видим, да и крафтираме. Уф, само да няма някой около нас. Добро, дечки, да видим F3A. Добро. Добро, ги взявахме
айтемите, но не трябваше. Добро, ги изфърлихме. Сега гладим ви по-трага по нов чест. Нови изненадувания, нови сърпрайз. Не, добро. Ода да видим има ли. А, има и често. Еве, брат, взелахме добро, има и керот за ядене ни долно. Али не е нещо за крафтиране слабо. Добро. Значи нямаме армор много добър, но ки се потрудиме и това да го изпълним. Не може победа. Вече със сигурно ова тя изхубиме, бидейки върху. Да. Сега трябва да ядеме още малко. Еве. Добро. Но не можеш бидейки върху керот. А да, овде има някой чест, сигурно. Ей, еве го честът. Добро, Стоун Сворд. Еве. Да ги споим. Добро, през Кареков крафтиране. За Стоун Свордовете, но трябваше да речем. Трябва да ги споиме, а не трябва да ги скрафтаме. Още малко ке ядеме, да видим що ова. Нищо. Добро, одиме. Понатаму. Кето е. Добро. Овде има чест. Добро, няма много добри айтем. Себе ги. Ке вземем и ова. Да ядеме сега трябва. Добро, право да ги разпоредиме. Айтем съд. Итаме. Или ядеме. Упс. И добро е най-добрият резултат. Тройца останахме. Управите три сме. Двойца! Трябва сега дедмеч да има. Да, ке изгубиме. Всекако ке изгубиме. Слаби сме ние нова. Мислам, не да сме толкова чисто слаби. Добро. Да ядеме. Да ядеме. Добро. Ле-ле-ле. За 20 секунди ке почне дедмечът, остваря за 15. Да. Речи не е бит на... Речи не е бит на победата, битно е да останем в дедмечът. Да. Ще... И добро, е най-добър резултат до сега, речки. Туф. Ова, добро. А, добро. А, сега. Тежка, тежка. Не, няма шанси. Добро. Го удрихме еднъж. Добро, ки потрошим стрелите. Мъртви сме. Оф, добро, дечки. За малко ки победихме. Секо. Добро. Значи, ова е все за ова епизод. Се гледаме в наредната.